Здравейте, че от YouTube и сега ще ви покажа как да инсталирате принца на Persia Warrior Within. Така, когато си стегли от Замунда, много ясно, то е най-последната версия. Първо това е CD1 и натискате върху него и като ви самалнете ще ви излезе това. Тук сега си избирате английски език. Давате Next. И изчаквате малко. Така. Сега ми се зареда, както виждате. Ето почти се зареди. Така, ето виждате. Натискате Next. Слагате точката тук. Next. Next. И тук сега си избирате къде да ви е играта. Вие знаете аз винаги къде слагам игрите, в D. Играта не съм играл до сега, за първи път ще играя. Така. D. Download. И да се принца на Персия. Ето играта, окей. Давате Next. Да. Окей. И ще съм тук след малко. Ето виждате, тук съм, само за да ви покажа как да слагате дисковете. Когато ви поиска диск, ето влизате се в папката. Ето това е Дисктори. Леле, тази музика не ми хареса изобщо. И си отваряте цизито. Когато ви се маунтне, натискате ОК. Пак до след малко. Т.е. докато инсталира играта. Тук самето виждате и оставете тази точка тук и натиснете Next. И сега махнете и това тикче тук, защото ще ви отвори една страница в интернет. Вау! Натиснете Finish. Какво беше това пак по дяволите? О, майко. Добре, ще сложите тук точката, ако ви излезе това, разбира се, натиснете ОК. Така. Само да проверим дали играта има крак. Пак ще изчакам малко. Така. Ето коцито, отвори. Да, крак. Копирай. Мисля, че играта ще иска CD1, когато се включите, но ако не иска, направо си почвайте да разцъквате. Предполагам, че ще иска. Вие това си го имайте на предвид. Така, да. И готово. Това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал.